дошли на кораба Галев. Започва нашата едночасова обиколка по Охридското езеро. Сад време. Дясно остава старата част на града с Самуиловата крепост, Самуиловата твърдина или Охридската твърдина, както я наричат. Виждате За вас може чая. отстрани, които са 18 на брой. Он трябва да ядем, да имаме още един. Добре. Ево ти пиеш. Не, нека. Не, заедно я служа за точно. Охридското езеро има площ 384 квадратни километра. Намира се между планините Мокра, Ябланица и Галичица. Дължината на езерото е 30 км. Ширината му е приблизително 15 км. Най-голямата дълбочина, която е измерена на езерото, е 286, а по най-нови изследвания 288,9 метра. Средната дълбочина е 164 метра. Най-голямата дълбочина е измерена Де, мислиш да е? между селата Остани и Трапеица. Аха, да, jeste, to je ta. Jeste, eno ga je kozi tudo. Eno je terasa там. Някога в този район е имало река, имало е избори. Това са по-късно наречените билянини избори. Според една легенда, при вечер една мома на име Биляна отишла на изборите да бели своите платна. Pa znamo pesmu, ne mora nam prići. Приближил един турчин. Biljana platno berаше на Охридските избори. Забравила да затвори избора и така през цялата нощ текла водата и се създало Охридското езеро. Това е легендата само. Всъщност Охридското езеро е езерото, което се захранва с най-много свежа вода в света. Има над 30 извора, подземни, надземни, реки. Реките през лятото пресъхват, по-голяма част остават само изворите. Уникално е именно заради своя състав, заради това, че се захранва от естествени извори. Сега, ако погледнете вдясно на хълмчето, това е църквата Йоан Канео. При панорамната обиколка